Напоследък, уважаеми зрители, всички говорят за коучинг. Доста експлоатирана и модерно звучаща дума, която обаче като че ли не всички разбират. Пазарът на коучинг услуги у нас, доколкото го има, е твърде млад. Този инструмент е все още нов в България и професионално сертифицираните хора, които се занимават с това, не са много на брой. Нашия гост обаче е точно такъв. Специалист Рали Христова е при нас. Тя е професионален и акредитиран лайф и корпоративен коуч, изпълнителен директор на Коучинг Асоциация България. Здравейте и добре дошли, госпожо Василева. Да ви попитам, може би всеки път ви питат от тази думичка, какво всъщност означава коучинга, защото, както казахме, пазара за тази дейност у нас е твърде млад в България. И всеки път ми е първо добър ден, Зоя. И всеки път ми е много трудно да отговоря накратко за това какво е коучинг. Се обаче. Да, точно така. Добре, на първо място коучинга е методология. Той е доказана методология, която работи с хората, с резултатите. Насочена е към изпълняване на цели и постигане на успех. Тоест да се умеем да покажем най-доброто от себе си, да разгърнем потенциала си. Но в никой случай не можем да кажем, че това е равнозначно на консултиране, на обучение или на тренинг. Нали така? Абсолютно правилно. Това е съвсем различна сфера. Много хора се опитват да намерят българско наименование на думата коучинг и я заместват с треньор, макар че не съм сигурна, че и треньор е българска дума. Но коучът не е треньор, защото треньорът помага на човека да възпита в себе си дадени качества, давайки му съвети, давайки му обучение, давайки му знания. А всъщност коучът е този, който без да дава съвети, помага на човека сам да достигне до собствените си изводи, до собствените си решения, което е най-добрата вътрешна мотивация. И сега следващия въпрос, който също е доста съществен според мен. Кой може да се възползва от услугите на коуча? Абсолютно всеки. Но аз казвам, че коучингът е за амбициозни хора, за хора, които искат да постигнат повече със себе си, в компанията си или с екипа, в който работят. Но това са хора, които искат повече от живота. Общо казано. Има ли ги в България? Хайде вече да си дойдем на нашата дума, на нашия пазар, защото вие, разбира се, работите на него. Не е изключено да работите и навън, но сега, доколкото зная и съм запозната с вашата дейност, вашия поглед е ориентиран на българския пазар. Да, има ги и мога да твърдя, че българинът е изключително амбициозен човек и винаги е искал повече от живота, което изключително много ме радва. И самата аз, когато видя резултатите, когато видя блясъка в очите на своите клиенти, това определено ми дава огън да продължа нататък. Добре, да не е ли достатъчно училището, не е ли достатъчно извън училищните занимания, посещение на уроци допълнителни, за да се развие една личност, че се нуждае и от вашата помощ? На първо място, да попитам. В училище всъщност, учим ли в училище как да слушаме? Струва ми се, че не. Поне по наше време. Я не зная и в училищната програма да го има сега. Не, няма го. Със сигурност го няма, а това са едни от основните умения на всеки един коуч. И това, което се постига в работата с клиента е, че всъщност клиента също се научава да се слуша, защото се научава да слуша себе си. Тъй като много често всъщност ние дори не произнасяме на глас собствените си желания и за това не са ни учили. Просто наистина в образованието не ни учат как да се отнасяме един с друг, как да се отнасяме със себе си, как да постигаме успех, как да направим така, че да повярваме в себе си и всъщност да опознаем себе си. А това са все ценни неща, които всъщност как да кажа, възпитайки ги в себе си, развивайки себе си, ти развиваш и обществото по някакъв начин. Безспорно. Промяната започва винаги от нас. Добре, как обаче един нуждаещ се, да не кажа млад човек, защото той може да е на всяка възраст, каква е възможността да дойде при вас? Тоест, индивидуално обучение при вас да получи, в група ли да се обучава, ако иска и дойде и заяви, аз искам да стана лидер, ще му помогнете ли?
Ами всъщност, вие маркирахте 3 различни вида клиенти. Да, възможно е работата да се извършва индивидуално. Тогава става много по-интензивно, много по-бързо се получават резултати и се навлиза много по-надълбоко, с единственото условие, че навлизаме толкова надълбоко, колкото човекът е готов и ни позволи. От друга страна може да се включи всеки един човек и в група, но груповите резултати всъщност те са също много дълбоки, но се получават по малко по-различен начин. Груповата динамика е различна и всеки човек всъщност си попада в точната група с точните хора. Изключително много обичам да работя с групи хора и наистина е изключително отблагодаряваща работа. И да, всеки един човек може да стане лидер. Това е и моето мото. Това се опитвам да дам като послание на моите клиенти, е да следват себе си, да следват личното си майсторство, а не външни майстори. Да открият своето майсторство и да вдъхновяват света с него. Добре, при вас обаче как се случи? Вие веднага ли решихте, че това е вашето място, че ще се занимавате точно с коучинг, че там се чувствате най-добре, че там изразявате всичко, което имате като потенциал и възможности? Всъщност не. Всъщност повече от 15 години аз управлявах корабна агенция, което беше едно изключително предизвикателство за мен, но не беше място за една жена. Звучи много така престижно, много любопитно Да. и много ангажиращо е сигурно. Много От всичко завлади. това по много. Да, от всичко по много. От всичко по много, да. Аз имах кариера, успешна кариера, която в един момент започна да не представлява предизвикателство за мен. И тогава направих своята промяна. Тогава, случайно или не, аз лично не вярвам в случайности, но попаднах на една презентация за коучинга и го разпознах. Просто в един момент пъзелите на моят живот започнаха да се нареждат и аз осъзнах, че това е нещо, което винаги съм искала да правя. Да помагам на хората и по този начин всъщност да помагам и на себе си. Така че аз също раста заедно с моите клиенти. Питах ви вече по друг начин обаче, кой може да се обръща към вас и имате ли след това някаква обратна връзка с тези хора, които минават през вас на обучение, докъде са стигнали? Всъщност, всеки един коуч, всеки един професионалист привлича към себе си определен тип хора. То е свързано с някакъв вид вътрешно излъчване. Лично аз поради някаква причина, не знам каква, но обожавам да работя с учители, с доктори, с лидери, с менеджери на компании. Там промените са изключително дълбоки и когато аз работя с тези хора, те са в състояние да разпръснат тази промяна навсякъде около себе си. Но има и всякакви други клиенти, които могат. Всъщност, как коуча може да помогне на една компания, на един екип, така да стигне висоти на пазара? Защото знаем колко е интензивен, колко труден е днешния пазар. С каквато и посока да погледнем. Първо се започва с мениджъра. Всяка промяна започва от високо, от най-високото ниво. Самата аз, когато се обучавах в коучинг, четах много статистики и там имаше уникално големи проценти за това как личното развитие на мениджъра на дадена компания повлиява на увеличаването на доходите. И си казах, добре, много добре звучи, интересно. И всъщност имаше някакво невярване в мене, но се оказа точно така. Самата аз се убеждавам как, когато един изпълнителен директор започне да работи със себе си, нещата в компанията и самата структура, визия, мисия, ценности на компанията, те оживяват. И той се умява да си изясни всички проблеми, които са свързани с неговото лично участие в управлението и да го направи много по-просто и много по-ефективно. Аз в началото на нашия разговор казах, че в България не са много хората като вас и защо къде се обучават, къде могат да добият така умения и да сертифицират своята дейност тези хора, които желаят да наследят коуча от вас?
За щастие, вече има и български програми, които предлагат обучение по коучинг. Когато аз започнах да се обучавам, извинявайте, започнах да се обучавам първо в една английска компания. В момента продължавам обучението си в канадска компания. Това са международни акредитирани програми, т.е. има гаранция за качество. И както знаете, вече е изключително модерна думичката коучинг, но не всички, които пишат на визитките си коуч, всъщност са професионалисти, са коучове в истинския смисъл. Да, като ви слушам, си мисля, че в училище и в университет тази специалност, по-скоро в университетите, тя трябва да съществува, може би, като специалност, а пък като начин на действие, защо не да влезе и в училище? Как мислите, ако погледнем в бъдеще? В чужбина това е магистратура, магистърска програма. Така че коучинга е залегнал в учебните програми. В България се правят опити това нещо да се случи, но отнема време. Самата аз средата на тази година работих с професори и доценти от педагогическия факултет на Шуменския университет. Работихме по международен проект точно за въвеждане на коучинга в университетите, за работа с самите преподаватели и за работа с студентите. Така че правим стъпки в тази посока. Усетиха ли, че тези ваши клиенти, да ги наречем, с които сте работили, че всъщност голяма е ползата от тази специалност да съществува? Да. Определено усетиха. Имаше сълзи на осъзнаване, имаше радост, имаше изключително интензивни промени. Защото те са, да, все пак имат самостоятелност, имат автономност до някъде висшите училища, така че биха могли да си го позволят. Биха могли и работим върху това да започнем с програма, която да влезе в университетите още от тази година. Добре, виждам, че всъщност така сте човек, който е убеден в това, което прави, че всъщност той така води и другите към развитие. Има ли хора, които идват за първи път при вас с така недоверие и после изведнъж пламъчето се разпалва? Това някъде е последния въпрос, защото сигурно сега има хора, които ни гледат и казват, това, което слушам, ми звучи малко невероятно, че изведнъж може да извади това, което имам като потенциал в себе си. Знаете ли, наскоро имах разговор с една моя приятелка, на която обяснявах, че аз като коуч през цялото време стоя, слушам и задавам въпроси и не участвам в процеса, а всъщност цялата работа я свършва клиента. И тя ми каза, добре, но всъщност не ми повярва. И реши да направим пробна сесия с нея, за да види какво се случва. Първият ти коментар беше, вярно, наистина, ти не участва по никакъв начин, но ме накара да осъзная собствените си решения. Май отговорихме всъщност на въпроса, който поставихме в началото на нашия разговор, какво точно е коучинга и как действа. Ето този пример даде отговор на въпроса. Надявам се хората като вас да стават повече, а пък другите като мен, да речем, да осъзнаят, че имат нужда от тази ваша услуга. Благодаря, която предоставяте професионална. Благодаря ви, желая успех и сега ще